Здравей, София! До теб е майка ти. Ще ми се да я попитам в този хубав ден, какво е да си родител на дипломантка? Какво е усещането? Ами, нали, знаете, всеки родител се гордее със собственото си дете. Още от раждане винаги намираме поводи да се гордеем от тях. Но наистина това е край на една епоха, да кажем. Те вече влязоха в света на възрастните, завършиха така основната част от своето образование и от тук нататък поемат по собствен път, да кажем. Аз много се гордея от Софи. Първо, защото тя премина всичките бариери относно това дали е българка или не, като получи много висока оценка на матура по български език. И мисля, че от това най-много се гордея, защото тя е успяла, нали, освен английския, освен други академични успехи, нали, да се потопи в средата, в която живее, да стане част от нея и да представи училищата много добре. А как въобще се случи изборът на гимназия Златарски при вас, във вашето семейство? Обръщам се към майка ти, тъй като предполагам, че тя е по-отговорна от теб за този избор. Вижте, ние направихме едно сериозно проучване наистина, защото смятаме, че образованието е много важно за едно дете. Така че, освен че говорихме с приятели и познати в България, също така направихме проучване в кои гимназии съществува International Baccalaureate при програма, нали, извън това каква е другата програма на училището. И всичко, което получихме като обратна информация и от познати, и от приятели, и от информация, която има за училище Златарски, решихме, че това е най-добрия вариант за София. И оказа се, че наистина е така.